Чуй вълшебен звън. Снежен прах шейната вдига. Дядо Коледа пристига. Очакван гост. Асен Разцветников. Полята спят. Завити пак с топъл китеник от сняг. Спят пъстри зайчета сами, далеко в сините тъми. С огромен кош, с червен кълпак, аз ида, гост на всички драг. По моите мигли трепка скреш, но аз вървя, пак бодър, свеж, и нося тук на своя гръб за всеки го подарък скъп. Чуй стихотворението «Дядо Коледа» от Асен Разцветников. Кой ще дойде от севера далечен? С какво пристига той? Кой дърпа шейната? Ти виждал ли си дядо Коледа? Как изглежда? Опиши го, като си помагаш с картината. Кой му помага да приготви подаръци за децата? Защо има вълшебна шейна и голям чувал? Отсвети чувала на дядо Коледа и нарисувай дима от комина. За Катя. За Борис. За Емо. Как изглежда дядо Коледа? Какъв цвят са неговите дрехи? Избери вярната картинка. Браво! С послушното му ливче направи пътечка от детето до неговия подарък, като повтаряш думите тихо, силно. Трам-тарам, трам-тарам, имам барабан.